Здравословно хранене. Препъни камъкът на всеки, който опитва да подобри своята форма и начин на живот. Основната причина да е такава трудност, наложените с десетилетия възприятие, че за да е здравословно хранене, то трябва да отговаря на конкретни изисквания, да консумираш конкретни храни, да се храниш по точно определен начин, в точно определен час, да броиш калории и купиш още възприятия, които повече ни пречат, отколкото да ни помагат. А всъщност, за да е здравословно хранене, то далеч не трябва да отговаря на конкретни изисквания, като например да продуктите да са само органични, да не включват никаква захар, да консумираш само определени групи храни по определен начин и не на последно място да попадаш в ситуации, като например да трябва да се храниш и да готвиш отделно от своето семейство, само за да спазваш режима. Над 90% от клиентите ни, на които помагаме да поемат контрол над храненето си, са попадали в капаните на режим или диета неведнъж. Причината за неуспеха е, че модерният човек първо няма времето и условията всичко това да го прави и не на последно място далеч не е необходимо. Модерното хранене изисква от нас да се оттърсим от всички тези възприятия и да възприемем, че най-ефективният начин на хранене е този, който може да следваме дългосрочно в добри и лоши дни и независимо какво се случва в нашето ежедневие и живот. Добре, но какво включва това модерно хранене? Отговорът е труден, защото за всеки един човек е различно, но най-общо то отговаря на 3 причини защо се храним. Да си набавяме енергия за справяне с ежедневните дела, да си набавяме от всички нужни хранителни вещества, за да функционираме оптимално и трето, и може би най-важното, да ни е вкусно. Възприемайки модерното разбиране за храненето, всеки един от нас може да се оттърси от старите възприятия и да изгради нужните умения и навици, с които да се храни с удоволствие във всеки един момент и които навици да му служат буквално за цял живот. По този начин ще може да постигаме целите си и да се храним с удоволствие, без чувство на стрес, без чувство на вина, ако консумираме нещо сладко, например, и най-вече без да се лишаваме от любимите си храни. Първата стъпка към по-осъзнато и по-добро хранене е да направим обзор на текущото си такова. Това правим и с нашите клиенти. Проследяваме с хранителен дневник в нашето приложение как се хранят към момента. И това ни дава обективна представа какво и как да подобрим, за да се придвижим към целите си по удобен за тяхното ежедневен начин.